Здравей! И на 9 юли да ви кажем честит рожден ден на нашите приятели, които празнуват на 9 юли и да има разказ за техният основен личен рожден ден камък, който днес се казва Phlogopite. Много меко камъче, около 2,3 от 10, но по за сметка на това много интересно, защото се появява в различни оттенъци, като се започне от жълто, зелено, червено, кафяво. И като член на семейството на слюдата е известен още и като магнезиева слюда, помощник, който флуоресцира в кремово-бяло до светло-жълто и, както вече стана ясно, се намира в различни цветови характеристики. Това камъче се свързва и с други помощници, като тетраферифлопит, широзолит и фурофлопит. Фулопитът е част от минералите на групата на слюдата и подгрупата на биотита, подобно на други слюди. Се появява като слоеве от калиеви иони, които са свързани заедно с листове от магнезиево-алуминиев силикат. И, както вече стана ясно, може да се появи в различни разноцветности, като разбирането за това камъче, че е ценен рядък камък и понякога могат да се намерят много добре оформени кристали от този помощник. Помощник, който насърчава гъвкавост в твоите възприятия. Да можеш да поддържаш гъвкавост на начина на своето мислене и да можеш да се адаптираш към различни видове възприятия и да интегрираш тези неща в твоето минало, настояще и бъдеще. Защото тези слоеве, които изграждат този камък, представляват различни слоеве на съзнанието, което присъства в нашия живот. И тъй като те са разнообразни, многобройни, също така и непрекъснато променящи се, това дава една символика за това как можем да използваме този помощник. Защото от своя страна пък той представлява любовта, която имаме към себе си, към тези неща, които са важни за нас и към хората, на които държим. И когато използваш този помощник, ти много уверено и много сигурно ще можеш да премахваш различни видове негативности от своят енергиен свят, независимо дали става дума за усещане за умора или някакъв вид цинизъм, които са много често срещани в съвременния живот, за да можеш да проглеждаш за чудесата на живота и за възможностите, които те заобикалят, за да можеш да осъзнаваш и ти, че всъщност изобилието е навсякъде около нас и именно човек за себе си създава оскъдностите. И ако ти или някой твой близък се е окопал в някакви коловози, да можеш да приемаш помощ на енергийно ниво от този помощник и по този начин да търсиш истината в себе си, която да ти помага. И тук има един помощник, който има значение и свойства да увеличава възможностите за избор в твоя живот, именно когато ти осъзнаеш, че изборът е неограничен. И тук говорим за положителен аспект. Ценен камък, който ти помага фино да се настроиваш за бъдещето, като по някакъв начин ти помага да се подготвиш и да се справяш с това бъдеще, което искаш да имаш, като по този начин избягваш неща, които не искаш да имаш. Именно осъзнавайки множеството избори, които имаш и които може да имаш и които може да вземеш, ще развива надеждата в твоя живот. От друга страна, въз основа на всичкия този избор, който осъзнаваш, че е наличен, ти ще можеш да развиваш различни способности в себе си, като далеч ще надскачаш различни ограничения, които си си поставил в този момент. Като с този помощник ти ще имаш възможност да надскачаш различни видове ограничения, в които си обхванат в момента или в които си решил да бъдеш обхванат в момента и да намираш революционна промяна. Стана ясно за това, че ще можеш да виждаш и да се подготвиш за нещата, които искаш. От друга страна, ще можеш да избягваш най-общо казано лоши неща, защото това е помощник, който ще открива негативната енергия и ще ти помага да я
избягваш предварително. И когато става дума за злобата на някакви хора, която те са освободили от себе си, ето тук една енергия, която по никакъв начин няма да може да стигне до теб. Защото ти ще можеш да я видиш и да я заобикаляш, най-образно казано. И използвайки енергията на този помощник, ти ще бъдеш по-равновесен, за да няма различни изригвания в емоционален план, които да по някакъв начин да ти влияят нездравословно. И ако не можеш да намериш директно камъчето в Фулопит, тъй като той е слюда, съдържа магнезий, сам по себе си той е включен в биотит. Биотитът е слюда пък, която съдържа анит и фулопит. И ако не можеш да го намериш в единичната му форма, можеш да потърсиш биотит, където да използваш тази енергия и да имаш полза от нея, като има разказ за този помощник в този плейлист, като понякога биотит се предлага и под името златна черна слюда. При всички случаи, едно камъче фулопит, което е много рядко, няма да се намира много често в, да го наречем, обикновените магазини за кристали, камъни, минерали. И тук вече изниква стандартното предупреждение да се внимава какво и от кого човек купува различни камъни, кристали, минерали и да купува търговци, които са проверени, които са заслужили доверие, за да можеш парите, които даваш, да получиш това, което искаш да купиш, а не нещо, което се нарича така от някой или прилича на нещо. При всички случаи няма да е милиони като цена, така че не е невъзможно да се намери. Помощник, който има свойства да възвръща загубеното доверие, силата на волята, умствената сила, смелост, за да бъдеш силен и за да можеш бързо да се възстановяваш, и много мощен помощник, за да те предпазва от един ефект, който може да се нарече люлеене, и да можеш ти в себе си да осъзнаваш, че няма неща, които не можеш да направиш, но пък да можеш всички тези неща, които си мислил, че не можеш да направиш, сега да кажеш, мога да го направя. И именно използвайки помощници като този, които са много мощни и с много положителна енергия, ти много бързо ще можеш да превключваш от един на друг режим. И предвид своята висока вибрация, тук има един помощник, който ще може да засилва твоите мисловни способности, за да можеш по-лесно и по-бързо да извличаш най-добрия отговор, за да можеш да избираш по-щастливият отговор. И тук има един помощник, който ще увеличава своята мощност в зависимост от сложността на проблема, за да може въпросите да бъдат решавани, проблемите елиминирани и да се намира правилния отговор за предизвикателството. Знаем вече, че имаме помощник, който е от безкрайно мощната и много интересна група на слюдата. Така че всички помощници, които са в тази група, ще бъдат най-логичният партньор за този. Факт е, че можем и в слюдата да намерим заземяващ кристал и минерал, въпреки много сериозната висока вибрация на тази група. При всички случаи аз си знам едно и си го казвам, че е редно да се търси заземяващ кристал и минерал, когато искаш да комбинираш нещо с този помощник, но и винаги, когато използваш високовибрационни камъни, кристали, минерали, е препоръчително, според мен задължително, човек да бъде екипиран с здрави заземяващи кристали и минерали. Като зависимост от своята безопасност за употреба и твоята осъзнатост да употребяваш и други неща, това може да бъде дори и галена, може да бъде и оникс, може да бъде и черен турмалин, и черен кианит, и шпинел, и гранат, и рубин, и всякакви видове ахати и ясписи. И е добре човек да бъде грамотен, образован и достатъчно интелигентен да познава своите помощници, както вече спомена галена, която е с улово. Да внимаваш как използваш такива помощници, за да бъдеш здрав на физическо ниво, докато се развиваш в духовен план. Разбира се, има много ценни помощници, които са токсични,
на физическо ниво и човек трябва да ги познава, да ги знае, да се предпазва от този ефект. Независимо дали ще е олово, или живак, или арсен, или антимон, или каквото и да било друго, за да може този ефект да бъде осъзнат и оттам нататък, след като си заземен и предпазен на физическо ниво, ти пък да търсиш и комбинации с високовибрационни камъчета, като някои, които си имаме тук в лицето на представители на зеолитната група, като натролит, така че да повишаваш ефектите за себе си. Стана дума, че някои камъни и кристали, минерали могат да не са полезни за директна употреба. И когато става дума за това камъче, ако искаш да го използваш за направата на елексир, е по-добре да се използва индиректен. Препоръчително е, когато познаваш своя помощник, да знаеш, да си информиран, да си грамотен. Ако искаш да използваш тези помощници, които имаш, да правиш елексир с тях, да си наясно дали можеш, дали трябва да ги използваш по директен метод или по индиректен метод, използвайки сепаратор, за да бъдеш отново запазен, да не се натровиш от някакви неща. Днес, на 9 юли, вече знаем кой е основният личен рожден ден помощник, който е Фулгопит, ценен помощник от една много сериозна група на помощници. На всички, които празнуват днес, на здраве и до нови срещи!